Днес сме на щанда на орехите. Добре познати според мен за повечето потребители. Представете се. Здравейте, аз съм Полина Балджиева от маркетинг отдела на Бела България и на орехите. Днес на Месомания сме с два продукта, шпек деликатесен и шпек класик, като всяка година се борим за златен медал, тази също с тези два продукта, така че очакваме да го спечелим отново. Почерпете се. След малко. Да не дъвча докато си говориме. Кой е най-новият ви продукт в момента в асортимента? Тези два шпека са най-новите, като те са част от майсторлъшката серия. Тя е доста премиална серия, като без оцветители, без ГМО, от 100% българско месо, така че е препоръчителна и е по-към хората, които се опитват да водят по-здравословен начин на живот. Добре. А какво е бъдещето в колбасите? Примерно, аз много добро впечатление ми направи един такъв суджук подкова, който беше не телешки, беше от Black Angus и беше уникален. В каква посока вървите като развитие? При нещо ново, такова подобно, ще пускате ли? Обмисляте за някакви нови иновации? Нещо по-така тренди? Да, бих казала, че българският потребител не е по-скоро потребител на Black Angus. Той обича и свинско месо и смес, така че ние сега се фокусираме върху това продуктите да са по-качествени, по-чисти като произход и състав, така че това е бъдещето, към което се стремим. Какво обича най-много българин от вас? Луканка, суджук, сушеница. Нашата сушеница е доста специфична. Казваме и Twix, тъй като наистина прилича на Twix, така че тя е фаворит доста също. Twix това да, е Twix? Да. Значи знам. Добре, ако примерно вие трябваше да избирате какво да хапвате тази вечер, какво ще даде то? Аз бих си избрала от майсторлъшката серия, защото пак казвам, че е по-качествена, така че от нея бих си избрала суджука. Благодаря много. Успех на изложението желая. Благодаря на вас също. Орехите.